Здравейте! Смятам, че в съвременното общество думите морал и ценности вече са много изтрити понятия. Мисля, че хората сме загубили способността си да оценяме стойностните неща в живота. Изобщо цялата история, която е за един човек, на който му се случва неприятна случка, един човек, който е нещастен, но този човек не натрапва нещастието си на другите хора. В разказа ме впечатлява диалогът, който Стоян цял живот, мечтайки да бъде зад телевизионния екран, провежда с него от страна вече на един загубил всичко в живота си човек. Едно от най-силните неща на тази история е сетинга, който е новогодишната вечер. Започването на нещо ново, оставането на нещо старо. Искам с тази история, последния дар, да припомним на хората, че за части от секундата могат да загубят нещо, което им е ценно. Надявам се този филм да провокира в зрителя точно тази мисъл, как ние не забелязваме обикновените хора, нещастните хора. Посредством този филм и тази история да напомним за това нещо на хората. Интересно ми е да съм част от този негов пореден опит, защото предните до сега винаги са се получавали доста добре. Факт е, че сме на този фестивал с един от тях. Направено по един различен начин, съм бил с личното виждане на Марто. Си получи много силен филм и с много сериозна фестивална стойност. Докосваща много хора.